Здравейте, в това видео ще ви покажем как се сменя ангренажен ремък и водна помпа на Volkswagen-овия двигател 2 литра TDI и код на двигателя CFFB. Този двигател се използва в няколко модела Volkswagen, Audi, Seat и Skoda. Процедурата за смяна на ангренажния ремък е почти същата при всички коли, които използват този двигател. На този двигател ангренажния ремък се намира отстрани на двигателя. За да стигнем до ангренажния ремък, първо трябва да разкачим корпуса на горивния филтър и казанчето за антифриза, без да разкачаме никакви маркучи и просто да ги дръпнем на една страна, и също така трябва да махнем предна дясна гума. Първо ще започнем с махането на предно дясно колело. След това ще махнем кората под двигателя. Ако видеото ви харесва, моля, харесайте видеото, коментирайте го и се абонирайте за канала. След това ще премахнем тази пластмаса, която се намира отдолу на подкалника. Сега се качваме отгоре на колата, ще махнем първо капака на двигателя и следващото нещо, което ще махнем ще откачим буксата за казанчето за антифриз, буксата за DPF сензора и сега ще премахнем трите болта, които държат корпуса на горивния филтър и ще изместим горивния филтър настрани. При горивния филтър няма да разкачаме никакви маркучи, просто ще го изместим настрани и ще го фанем с една ластика да седи настрани. Също ще направим и с казанчето за антифриз, без да разкачаме никакви маркучи, ще го изместим настрани. Ще използвам този ластик, за да издърпам корпуса на горивния филтър на една страна, за да не ми пречи, и ще направя същото и с казанчето за антифриз. Тъй като вече корпуса на горивния филтър е премахнат и също така и казанчето, вече имам достъп до тампона на двигателя. Следващото нещо, което ще направя, да махна тампона на двигателя, но преди това ще сложа кръг отдолу под двигателя, който ще го държи в позиция. Винаги слагайте между кръка и двигателя, сложете някакво дървено тръпче. Сега ще махна 5 болта, които държат тампона на двигателя, и ще махна тампона на двигателя.
И така, това е тампона на двигателя. Следващото нещо, което ще махна е този държач, метален държач за тампона на двигателя. Първо ще сваля надолу двигателя, за да махна долния болт на този държач, за да си направя повече място. Предната част на подкалника е местена настрани. Тук са двата болта отгоре, които държат този държач за тампона на двигателя, а отдолу, сега ще ви покажа къде се намира болта отдолу. Долният болт се намира точно там, където има една гайка, която държи тази тръба. Зад тази тръба се намира болта. Сега вече тръбата е махната и се вижда болта, който държи долната част на държача на тампона. Този болт е махнат, сега ще се качим отгоре на двигателя, ще вдигнем двигателя с кръка и ще махнем другите два болта, които държат този държач за тампона. Двата болта отгоре са махнати и държача за тампона на двигателя е изкаран. Следващото нещо, което ще махнем, е този капак, който скрива ангренажния ремък. Той се държи на няколко скобички, които трябва да разкачим и после издърпваме този капак. Следващото нещо, което ще махнем, е пистовия ремък. Това е оптигача. Трябва да завъртим оптигача в посока часовниковата стрелка и виждаме как пистовия ремък започва да става хлабав и сега можем да го махнем. Както виждате, отгоре се опитвам да махнем пистовия ремък, но камерата ми е отдолу, за да може да има да се вижда по-хубаво как се маха ремък. Следващото нещо, което ще махнем е шайбата на коляновия вал. Тя се държи от 4 болта, аз вече съм махнал 3 от тях и сега ще махна четвъртия. След като махна и четвъртия, само издърпвам шайбата. След това започваме да махаме долния капак на ангренажния ремък. Той се държи от 4 или 5 болта. След като махнем долния капак на ангренажния ремък, вече имаме достъп до ангренажния ремък и можем да започваме да го сваляме. Преди да започнем да сваляме ангренажния ремък, ще ви покажа указанията за сваляне и за инсталиране на ангренажния ремък с всичките спецификации за затягане и инструменти, които трябва за зацепване.
Следващото нещо, което трябва да направим е да завъртим коляновия вал, за да стигне до горна мъртва точка на първи цилиндър. Зъбното колело на коляновия вал има маркировка, когато коляновия вал е на горна мъртва точка на номер 1 цилиндър, тогава маркировката ще си пасне и ще можем да сложим този зацепващ инструмент. Този инструмент за зацепване на коляновия вал се вкарва в дупката, която е на блока на двигателя. На самия инструмент за зацепване има една стрелка, която трябва да си пасне с маркировката на зъбното колело на коляновия вал. Само да я сложа и ще ви покажа по-отблизо къде е тази маркировка на зъбното колело на коляновия вал и стрелката. Ето е стрелката и виждате, маркировката е една линия. След като сме зацепили вече коляновия вал, сега ще се качим отгоре на колата и ще зацепим разпределителния вал и също така горивната помпа. Това е инструмента за зацепване на разпределителния вал. На зъбното колело на разпределителния вал има една дупка, през която минава този зацепващ инструмент и влиза в двигателя и по този начин разпределителният вал не може да се завърти. По същия начин е и горивната помпа. Горивната помпа и разпределителният вал се зацепват с един и същ инструмент. След като сме зацепили вече и коляновия вал, разпределителния вал и горивната помпа, ще използваме трещотка, за да разхлабим болтовете, трите болта на зъбното колело на разпределителния вал и също така трите болта на зъбното колело на горивната помпа. Следващото нещо, което ще направим, е да разхлабим обтигача. След като разхлабим обтигача, ни трябва шестограм, с който ще завъртим обтигача в посока обратна на часовниковата стрелка, докато излезе дупката, в която да вкараме този другия инструмент. След като вкараме този инструмент, въртим с шестограма въртим обтигача в посока часовниковата стрелка, докато повече не може, и по този начин и така ще стегнем болта на обтигача и по този начин ремъка ще остане, ще можем да го махнем от двигателя. Извинявам се, че не показах точно как се завърта обтигача, но нещо е станало с видеото и е изчезнало. Сега махаме ангренажния ремък и следващото нещо, което ще махнем, е обтигача. Ще махнем гайката и махаме обтигача. Сега следващото нещо, което ще махнем, е водната помпа, която се държи на 4 или на 5 болта. Размер 10 камък. След като махнем всички болтове на водната помпа, ще издърпаме водната помпа и тя ще излезе, и ако не сте източили антифриза, ще изтече всички антифриз. След това трябва да изчистим хубаво леглото, където ляга водната помпа, и тогава да сложим новата. Това е старата водна помпа изкарана. Сега ще изчистим леглото и ще сложим новата водна помпа. Преди да сложим новата водна помпа, виждате този опръстен, който е на водната помпа. Хубаво е да му сложим малко грес, за да може да влезе вътре без да се наранява. И сега ще сложим болтовете на водната помпа и ще ги затегнем.
След това започваме да махаме паразитните ролки и да ги сменим с нови. Също така трябва да сменим и шпилката, която е за обтигача. За да я развъртим тази шпилка, слагаме две гайки една срещу друга, затягаме ги една срещу друга и започваме по този начин да развъртаме шпилката. И после затягането й става по същия начин. Сега ще сложим новата паразитна ролка и ще затегнем болта. След това ще махнем тази голяма паразитна ролка и ще я сменим с нова. Над голямата паразитна ролка има още една ролка, която ще махнем също и нея ще я сменим с нова, но нея ще я сложим чак накрая, когато сложим ангренажния ремък. Следващото нещо, което ще направим, е да сложим новия обтигач. Като го сложим на място, слагаме му гайката и го затягаме колкото само на ръка. И след това използваме пак с шестограма да го завъртим в посока обратна на часовниковата стрелка, за да вкараме инструмента за обтигача и после завъртаме обтигача в посока часовниковата стрелка и по този начин ще го изместим по такъв начин, за да може да вкараме ремък. След това започваме да слагаме ремък. След като ремъка вече е сложен, ще сложим последната паразитна ролка, която е над голямата ролка. Ще я сложим и ще затегнем болтовете и ще ги стегнем всички болтове по спецификации. Както казах, по-рано в указанията има спецификациите за всеки един болт. След това ще използваме този инструмент, за да завъртим леко зъбното колело на разпределителния вал, за да може да затегнем болтовете, когато са точно в средата. Трите болта на разпределителния вал са стегнати. Сега ще направим същото и с трите болта на зъбното колело на горивната помпа. Сега остана да затегнем ремъка. За да затегнем ремъка, ще завъртим с този шестограм. Обтигача ще го завъртим в посока часовниковата стрелка, докато се влезе на маркировка. След като е на маркировка, ще затегнем гайката и след това ще затегнем по спецификации.
След като сме стегнали обтигача, това означава, че ангренажният ремък е сменен. Сега ще махнем зацепващите инструменти и ще завъртим коляновия вал два пъти, докато пак стигне до горна мъртва точка на първи цилиндър. След като коляновия вал стигне до горна мъртва точка на първи цилиндър, ще инсталираме отново всичките зацепващи инструменти. Ако те влезнат лесно, това означава, че ангренажният ремък е зацепен правилно. Единственото нещо, което остава след това, е да се сглоби целият двигател по обратния ред. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако ви е харесало, харесайте го и коментирайте и се абонирайте за канала. Благодаря.